Айде. Айде пак мъничка, ще има ли? Няма да има мъничка. Виктора не мога. Дали нищо не ставаше, бе. Сега, може би малко от по-високо става. Само направи. Окей, окей. Не окей, не окей. Метал? Не мога да го взема. Това мина ли? Какво чувам? Не бе! Охо. Ние сме на същото място. Къде ме заведе? Не искам да съм тук, не ми харесва. Явно да направиш. Абе, аз сканирам. Баба, ще сме толкова слепи. Ево. Искам ли да влизам? Айде влизаме. Айде да влизам. Така си, умрахме си. Да, брата, не ми харесваше, мислиш, къде ти би ток. Тук е много тъмно, бе. Не ми харесва. Не се отделяме по-добре. Отворих. Къде си, бе? Отворих нещо. Да не се отделяме. Не знам, че ми изкара това. Ще дела, не знам, да ходим да едно място. Тук няма нищо да гледам. Какво се е отворил? Фенер ми трябва, фенер. Кой ти е, бе? Тока включи и изключи. Тук няма ли нещо, бе? Няма... Празна стая. Празна ли? Аре, завърнем. Тук на работа, къде ли сме? Къде сме? Я? Ключ! Няма питам къде го намери. На земята оглеждай се. Ти има преди. Викторе? Ще ли го ти? Да. Не, ти си беше. Така. Cannot pull valve. Не може да го. Може един ключ. Защо танцуваш? Танцувам ли? Да. Как танцуваш? Не знам. Как танцувам? Аман! Здравей. Чи. Как танцуваш? Чи. С 1, 2, 3. Аман. Ето има само две неща. Чи. Ти. Аз пъвам среден пръст. Не е среден пръст. Не е среден. Другото на среден пръст е. Ние на къде? Това е долу. От тука, май. Не, от тука дойдохме. Да, от тука. На тука не сме отидели. Все още. И няма идея долу. Аз знам на къде. Знам, тук напред сме. Напред? Да. Не сме напред. Къде идваме? Долу верница. Чайко? Имаме ключове. Някъде да заключени доверите, има ли? Не. Май. Тук е нещо заключено? Не, това беше отключено. Бах, интересната стая! Некъде? На запада.
Просто Да търси. се опитам да отворя двете врати, се опитам да отворя. Да, ето съм два ключа, две врати, би трябвало да стане. Да. Давай. Къде сте врати? Ето ги. F2, F5, F6. Не, M6. Че? Да, я сканирай. Че имам? Чи ли бутна нещо? Ай, съвършено. Окей. Казай, че... Тръгвай си. Чао. Да бъде знак. О, искам музика. Така. Написах си романа. В роман, бе. Е, тук е моето табло за писане. Как? Се. Нищо не сме направили? Да. Профит квота. Вземи един ключ, аз вземам другия. Че, вие какво беше? Значи, не минете да бе, значи... Трябва да го минем то явно. Къде трябва отидем? Ние бяхме тук вече. Или се тръгна. Няма да. Не, те може би друго. Решим. Същото. Май същото. Значи май не. Никаква идея. Да, също е. Знам, че ми е тъмно. Добре да е, малко по-отляво. Наляво, да. Кристиан играй... Добре, ето нещо лично. Тук има нещо отвън като кажеш. Добре, влизаме. Не знам дали има смисъл, ама напред. Какво бе? Го виждам аз, бе. И аз виждам пушак, спокойно. Това е нещо. О, да. Ела насам. Трябва. Хвади си го. Умирам. Ама трябва да не видържи, бе. Ела. О! Окей. Хакингс? Не знам. Дай да им гръмнем бушоните и да ги сложим. Да. То няма нищо тук. Добре, айде Трябва да да кликнем ли какво? Не. Пак с тази стая. Безпреден на другата страна. Ами трябва там да бъде смърт. Чай малко, ела насам бе. Не ми кажеш, трябва да видим това. Заради стамина. Готово. Аз не. Не, малко да съм готов. Какво на къде и какво време? Тя е вече по-голяма. Напреде. Само напреде. Аха, ето бе. Я не го да. Виж го намери бе, колба. Аз какво ще правя, ще ставам химик. Са чудовищата. И така. Не знам, не първа въпрос. Не сканирай, да? Друга да има ли къде да ходим така? Не мисля. Това беше бързо. Виктор, какво стана? И аз това искам да питам.
Ти ли ме уби? Аз си мислех, че ти ме уби. Как ще убия, искам да знам. Не знам. Вярвам, че ще можеш. Nowadays. И има музичка! За нашата Report to смърт. the company building immediately to sell your scrap metal and other goods. Това не е You музичка. have 0 days left to meet the profit quota. You can use the terminal to route the autopilot to the company building. Така де. Какво става? Къде ме закара? Аха, Къде сме? обличам си пак на униформата. Аха, идясно. Да. Така. Втори дубъл. Окей, започваме интересно. Дай наляво, дай наляво. Брат, като нямаме фенери, колко е гадно. Ще някога ще намерим. Опа, те беше гледал, няма смисъл. Не, къде си? Това е. Киреш? Не, така. Да чакай. Чакам. Как ми скара на болта? Заключено? Не е заключено вече. И тук също. Дай нагоре. Какво става така? И тук ли? Така негативно. Аз няма да бягам за никъде някой и така ще мъжам скерен да знам, че мога да бягам после. Интересно. Намерих. Виктора? Ало! Къде си бе? Ами в компютрите. Ти? Я. Какви глупости. Много големи глупости, голяма е така. Кой е надолу? Чули го някой да свара врата? Чух някой да пищи. Да скърца се на нещо. И да отваря врата също, да. Че вече не страхувам. Виктор! Не бе, това аз бях. Как ми затвори вратата? Ай, може сме, някакво остане. Надясно. Ти да къде ще бъдеш пред тебе? Къде бяха затворените врати, бе? Не, да не се губим. Много възможно. Аха, ясно. Вече 100% сме се. Дай само напред. Да. Ай! Проблеми. Какво не е було? Проблеми, брат. Ти мина през него. Как не умря? Викторе, то так ми изляза, бе, човек. Ти го видях. Някаква, не мога да ти обясня някаква, не знам. Значи сега сме при компютърата, може да бягаме тебе. Той е яко. Ето какво сме чули, Викторе. Нашия приятел. Аз казвам... Аз нищо не трябва да сме по-внимателни. Чакай, стой. Имам идея. Няма да го правиш ти. Какво стане, ако се увеличи обратница? Не го правя. Никола. Виждам всичко, брат. Не, чакай малко. Виждам абсолютно всичко. Чакай. Извън, почти нищо не виждам. Не, повече виждам. За сигурно виждам повече. Виктора? Не. Май пръдна нещо ми замириса, брат. Какво чух?
Не се ли изпусна ти, бе? Не. Тогава не знам. Беги! Това ти ли беше, бе? Че е много? Затворих. Да. Какво беше това? Аз мислех, че ти изпищях. Не, изпищях, да, изпищах. Не, това е много по-гадно, Това те му се върна човек. Така, покиш. Има ли нещо? Друго? Няма, да. Тук бяхме, Викторе, зареждаме, заиваме надясно, защото там мисля, че е добро. Добре, стой малко. Бегай! Готов съм. Чувам го. Муци, баба, това е върху. Не. Просто не. Да, надясно сме. Аз го дропнах. Шум кобра, брат. Викторе, пред нас е. Пред нас е, внимавай. Не го... виждам паяжина. Чувам го. Yes. Дали мога да стъкнем в паяжина? Не, Ники, стъкваш. Мога да стъкнеш в паяжина. То нормално ли е, бе? Амон! Мамо, беги! Те е друго! Те е паяк. Мале, не думай. Ела, има врата. Стой, аз съм нагоре. Да ключиме. Къде? Тук вече бяхме. Да, Викторе, ние сме на тука. Фак. На тука бе. Имам ключ, на къде сме? Напред. Паяк? При него сме. Към него сме. Той е тук вътре. Нищо не виждам, брат. Надясно. Виктор, Не надясно. Стъкнах. Идва, Виктор. Фак, паднах. Падай. Умреш. Виктор, аз съм тук. Там къде трябва да съм. Аз съм там къде. Ела, Виктор, ела. Пък умреш. Ти си виноват. Да, умря си. Брат, чум се носно се еса, бе, брат. Брат, в момента съм така. Думам, че да питам дали си умрял. Виктор, нещо стана. Nope. Значи, той пак почна да магони, брат, той направо надясно имаше 1000 пайжини. Нямах стамина. Някаква богомолка дойде и си отвори да гледам от уста. Избягам от него. Какво става? Помощ! Атакуват ме! Омон! Ясно. Изхвърли насам от кораба котокс. Викторе, целта е да вземаме скрап. Аз взех 2. Да, ама трябва да се върнем и да ги оставим тук. Трябва да вземем скрап. Това ли е целта на нещо, трябва да вземем скрап. Чакай, сега ще стане музика, To complete the onboarding Стой, process, you will want to check the instruction manual and sign into your ship's computer terminal. We trust you will be a great asset to the company. Да го правиш. Great asset to the company. Great asset to the company. Great asset. Няма да коментирам какво беше ти.
Не знам дали е време за танти, често там. Добре, значи, сега пускам. Разбрахме това, трябва да си помним къде сме. Никак ще да запомня къде съм. О, е светло е. О, окей. Моля ли просто да скоча ти? Не! Жив съм, бе! Жив си? Жив съм, бе! Няма питам. И аз не искам да знам. Левел уби. О, фок! О, фак, мъртъв съм. О, фок! Ти си ли? Не ти. Те защо пускат ток? Да, брат, аз целя съм на активизиран, няма тоже. Аз целя съм на прозорци. Това е космоса, това е някакво разбираемо. Ай, надясно. О! Чай, какво? Мале, Викторе, трябва да помним пътя, от който сме дошли. Спокойно, нали, затова имаме десен бутон. Нищо не виждам. Ева, по-напред. Десният бутон как ни помага да виждаме? Тук има стена. Интересно. Ами лес... окей. Къде си? От. Отварям врати. О, не натам. Добре, да затвори вратата, какво стана? Не натам. Имаш и паяк. Пак ли? Виж, насам е по-хубаво. Има светлина. Има много светлина. Не мога, Виктор, защо те преследва? Защо те преследва? Те просто е перфектно. Мале, Виктор, им чуш, накрая ще не изкри играта, автоматично. Играта не иска, аз ти казвам. По-малко бягане, разбереш ли? Всяка е оная работа. Дай да те сканирам. Ето я. Какво да сканираш, бе? Ето не съм взел. То винаги е еднакво, май. Да бе, ама все пак е. Пиши main Exynos тука. Стой малко, искам да сръбна, стой малко. Какво правиш ти, бе? Сръбвам чайче. Чай. Тофли се да видим каква е днешната закуска. За от първия път. По-скоро ние да сме закуската. Окей. О, сравнително след... част. Скрап! Викторе, айде да го вършим това веднага. Връщай го, Викторе, връщай го, чакам те тука. Това ми зае целия инвентар. Връщай го веднага, остави го там. И баси частта. Сега на къде съм? Аз не мога. Къде го оставям? Окей. Просто си го оставих. Така. Може да си пишем. Къде бе? Как? Виж чата да пишеш как какво може да пишеш. През тази черта, наклонената. Аха. Да. Добре. Виктор, виж колко е чисто тука. Не вляза да помня вътре, защото чух спреца на някой отвори вратата някъде. Брат, толкова е свет, мале. Къде си? Позе. Че? Вие е цели. Не знам. Той издава някакъв звук. Тихо. Те е яко. Няма, питам. Не беше така, Айде да палим Patience. Не. Такива ли ще мога да бе. Тук е чисто, тук знаем, тук е сейф зона. Айде пак да палим долу аз викам. Дай така, тук внимаваме. Почваме да внимаваме. Окей, долу горе. Аз викам надолу да отидем. Няма нищо така. Ще затворя. Ще затворя. Затваряй там врата, ето е затворено на взели нещо. Тук е готов. Трябва да запомняме, Викторе, трябва да запомняме. Не е готов. Що бе? Пак е тъмно, отдясно. И ляво. Не е тъмно. Поне наляво не е тъмно.
Метал? Не мога да го взема. Това мина ли? Какво чувам? Не бе! Брат, аз ти казах, че мина! Казах го, точно го настъпах. И аз вместо мина, чух това мина ли? Мина ли? Майко. Айде. Айде пак мъничка ще има ли? Няма мъничка. Виктор, не мога. Дали нищо не ставаше, бе? Сега, може би малко от по-високо става. Брат, не, това не е нормално. Възможно... Майко, не знам. Някой умирал ли е толкова колкото нас? Някой умирал ли е толкова бързо колкото нас? И това. Дай, втори шанс. Да. The profit quota. Сега не скачаме. Ще скача. Аз минавам през храстите, аз съм... Добре. Окей, дай напред, пак. Пак? Окей. Тук е тъмно. Я чух. Тук няма нищо. Да, аз отворих. Баща, че няма. А, не, има врата. Не го направи. Ела. А, компютри. Да, тук нищо няма. Мама, не се ли това, бе? Какво ти, бе? Бах ти двигателя. Ти само на някой мускуш ми го видял. Пак свършим. Ти не може, бе, май. Мога, ама пак ми взе целият инвентар. Дай да го върнем поне това да го... Ето тук ще има. Се вършим. Ти мога да търсиш, аз ще му го оставя. Само гледай да не умираш. Добре. Нищо не обещавам. Аз си тръгвам, хора, беше ми приятно, приятеля ми... О, не, моля те, не! Не мога. Трябва ли го се? То сега пак ще не изхвали, аз заставам и тук, за да не мога ме изхвали. Не може. Здравей. Welcome to our disciplinary process. Поне е красив в космоса. Your first day on the job. This is your very own autopilot. Дай танцуваме. Имам Виктор, ще го скипна. Кой бе? Презента. Никой не. Make yourself Не мога, Викторе. Аз съм вътре в тебе. Това много умирания. Това, брат, е цяла компилация. Вярвам, че ще стигнем... Да, е. Вярвам, че ще стигнем 100 и няколко умирания. Така, айде пак. То пак на джемския, знаеш как се вика? Тука, има част. Още на... Не, това не е част. Взех гачен... такова, да. Още една, земия. Тук няма нищо вече, тук сме стили, да. Къде се вика са толкова малки? Учувай да го оставяш, ги оставяш. Да, сега. Аз вярвам.
Чай, да не трябва да направя по... Не. Не. Аз ще си изчакам най-спокойно така. Я виж каква хубава перка. Ау! Ти не видя как бях пред тебе. Не видях нищо. Да, бях си в онази работа. Що си ми... Не, тук иска паркур. Да, знам, що ми беше написал но... Не бе, това е от миналото. Миналото, минало бъдеще. Да, от миналото. Викторе... Айде влизай, бе. Ако умрем, умрем, как е писано. Чай, запомни. Окей. Здравей. Здравей. Ела. Ела, Викторе, ела. О, не, влака, откъде паднахме, След така. Ти падна. Се впицираме. Да, внимавай. Аз съм много внимателен. Давай, Ся. Викторе? О? Не мърдай. Мърдиш, бе. Къде си? Виктор, аз съм готов. Къде си? Ти къде си? Отвънка, смисъл, не съм влизал във вратата. What the... Той е зад нас, не е там. Ами късмет. Не ласме. Не! Добре, окей. Къде сте, бе? Аз съм да помня май къде сме. Еми да, тук сме надясно, ева. Викторе? Да. Ела? Ай, не, тебе, ти ще изкочи. Викторе? Не натам. Ела, насам сме. Ай, тръгвай. Късмет. Аз няма влизам, чакам та. Добре. Сайт. Защо каза сайт? Че не ме виждаш. Къде си, бе? Как се виждаш? Не се вижда, името не се вижда. Не знам къде. Как вчера не се видя? Добре, си, аз се казвам. Чудовището го няма, нали? Не. Брат, той е по-бавно от бавнината. Знаеш какво? Правим ли го? Прави ли паркура? Супер. Сега ще кажа. Да го направим? Чую съм. Викторе... Не, то се връща. Добре, той идва насам. Чай малко. Не идва към нас! What the fuck? Бах ти чудовището ти нещо! Не бе, ние оттам идваме. Той идва. Викторе. Имам идея. Минаваме от тук и го заобикаляме. Дай да го изчекаме да залечем, ако елафраме. Искам да видя дали ще е чиста плата. Ние може да направим този скок? Кой? Той се качва. Чики боец. Как не го е там? Чай малко. Имам време. Той гони мене. Виктор ела. Идвам. Не знам после как ще избегам. Баш. Има още. Къде? Заключено е така. Много още. Чай да се заредя стамината, стой малко. Нагоре ли отиде? Къде си? Аз съм тук отвънка. Ето ма. Не отгоре няма нищо. Ела. Ей тук. Тук
излизат някакви глупости, знаеш ли? Възможно. Не. Абе, тук знаеш ли, че ако ни на заклещи сме мъртви? Окей. Да знаеш, наблизо е, да знаеш. Идвам. Това е. Не, точно е тук. Не. Да. Имаме време. Дай това ще не стигне, май. Няма кога трябва да стригнем малко. Не мисля, че трябва да съберем всички части. Не е вярно. Колко съберем? Така ли? Чай, надясно има ли нещо? Ето какво съм чувал. О, не, бомбичката ти, твоята любима. Виктора, стреснах се. Вземай каквото има тук и да си. Вземай, Виктора! Вземай. Тръгваме си, бей. Фул съм. Ела, дай, айде. Тичам по... warning. Какво? Имам лампа, аз съм лампа, брат. Брат, стреснах се от този кабел, два пъти съм пуснал. Имам чувство, че съм... Но той тук, Виктор, да, вантка. Викторе? Какво правим сега? Къде бяхме? Не знам, не помня. Ето! Викторе! О, мага! О, не, зомби там. Абе, толкова има зомбита, ама дали има наистина? Що е стамина заради? Стамина. Има зомбита! Май... Годзила дойде да те изеде. По-добре се справи. Брат, направо, аз си дропнах си и почнах да бегам до... 5 XP, мале! За първи път. Ти колко първи? Лампа, бе? Не си ли виждал? Ние трябва да събираме, чакай малко, ти чакай до края. Да бе, аз ти казах, че имаме много. Ама как виждаме колко неща ни остават, не знам. Остава култура. Не мога. Добре. Къде си, бе? Къде си? Няма го. Мъртъв е то. Моля проверя да е мъртъв. Да, мъртъв е. Абе, забеляза ли, че ни зедни? Беше нощта, сега вече сме втори ден. Ние бяхме сега на първи ден, да сега бяхме на първи. Ето сега ти е друго място. И тук пак има паркур. Аха, да ме тук наляво. Аз май се вършам. Виждам. Чай я да събера нещо. Ясно. Беги. О, фак. Май не трябваше да го вземам толкова рано. Той е радиация, спокойно. Те просто радиация. Трябва да сме бързи да го сложиш и го сложиш, защото има някаква радиация в него. О, да, аз имам 31. LG, каквото и да е това. Не, това е колко е килограма, май. Това не е това. Дай наляво. Ще бъде ляво. Само направо. Няма да е наляво. Няма да се разбера, май сте... искам... Не. Няма да ми заметка, така няма да ми заметка. Не. Какво ми харесва напред? Но така, дай надясно. Дай да не бягаме. Аха. Нямаме бърза работа, тъй че... Да, аз не вярвам на тези работи, не. Да вярваме ли на тъй? Айде, взех хубав ус. Тук ако нещо стане. Окей, съгласен съм. Това трябва да го знаем. Имам колба, да знаеш. Добре. Ние откъде дойдохме? Да, сега сме надолу. Няма нищо. Няма нищо. Къде? Не, това не е лампа.
Как споренахме отдясно? А, не, има още май така. Не, няма. Напредък имаше, че... А, не, намерихме твърде хубава работа за да изсна. Там пак паркур. Няма смисъл. Това нещо друго. Ми дава. Ама джамскераш ме, бе. О! Надясно... А, не. Къде избяга, бе? Къде, бе? Не влизаш надясно, защото има паяк, може би там. И какво? Ако ще влезем? A few moments later. Няма да бягам. Не тичай. И ще почна да бегам, бате. Аз ти казах толкова не стига. Давай, аз съм съгласен да си ходим вече. Не мога да трона. Толкова не стига. Ай, до следващия път. Няма бе. Хейде, няма да ми липсвати. Айде. Така. То път е тройка. 16 XP. Ще малко музика искам. То само се отваря. Скам. Не, аз ще малко музика. Добре, аз слушам музика. Кога стана 9:30? Да, то минава през 5 минути, армолица. Или не? Къде избяга пак? Не. Не къде? Няма питам. Насам бе? На къде те е светло? Още една празна стаечка. Айде. Мисля, че не винаги ще... Какво? Мисля, че не винаги ще бъдат верни. Кое? Тея, Fire Raise-ата. Няма лошо, аз пак да тествам. После на къде? Тук вече трябва да се прави паркур. Тук ще бъде лесно. Не, няма да е лесно. Защо бе? Ще направим, ама... Пак. Не, излагахте. Не, трябва да направим. Не трябва. Нищо не виждам. Къде си? Зад тебе. Нищо не разбрах. Какво има зад мене? Компютър. Тук никога няма нищо. Тя наляво? Не, тук сме надясно? Да, ето. Окей. Е много голямо. И тежко. Окей, само напред. Чай, тук да няма плаващи пясъци. Добре, няма. Не мога да качвам, не. Да се радваме, че не става нищо. Ай сега надляво. Окей. Не. Не идва, ама виж как няма наляво и надясно. Той да не угаси лампите. Не, то. Ма ги как ми? Чай, едно, две. Опакто не сне. Нищо гашите да подкача. Още няма зомбита. Викторе, има. Вече имам. Защо ни пази тук? Знаеш колко качи са горе? Не се качвай горе. Аз минавам отстрани. Той няма как да дойде тук, не? Не ми хареса. Фак. Как ни пази това? Не го виждам. Защо го казах? Той вляза при мене.
Жене си! Викторе! Не! Не. Не знаех, че му влизат вътре. Викторе! Аз съм пред него. Айде, имам още товар. Айде, имам товар. Поне ес. 19x. Аз да бе. Брат, той как ме изгърбил е? Тъмън си викам, че не го виждам. И мъртви сме. Викторе, гледай. Не, това беше. Би трябвало сега просто да не вземе работите. Гледай. Report to the company building immediately to sell the scrap metal and other goods. You have 0 days left to meet the profit quota. You can use the terminal to route the autopilot to the company building. Не знам. Нещо се питам. Дали умираме пак? Знаеш какво този път? Да, аз си казах. Казах си. Welcome to our disciplinary process. Не. Давам ти да направиш аутрото. Ти си, давай. Екшън. Чай малко, трябва да се вкарам в... Чай малко сега. Уважаеми приятели, надяваме се да ви е харесал този клип. Ако ви е харесал, може да лайкнете, да коментирате какво мислите за нашия геймплей. И ако искате още, цъгайте към банката, трябва да стигнем 50 абоната до края на тази година. И да, приятели, ще се видим и до нови срещи. Муа!